отгоре. Гордова клип, едва ли ще видим от него, но видим какво може да покаже в този момент. И сега начало на 80 секунди на Ханс Акерман. Стартира с един 9 часа. Дайте му малко жега на това момче от Германия. Добър опит за използване на тази рампа. Не е много честа, но пък... Е, това повиждаме с те тази вечер. Опа! Един клифхенгър. No Hand Lander. Няма да ги е наименование като в фристайл след ночи. Общо дето говорим химия. И така си игра No Hander. За момент, част от секундата. Ханс Акерман от Германия във въздуха без контакт със своя мотоциклет. Има още 11 секунди. Задобрял, значително много от миналата година. Дайте му нещо от себе си на това момче. Ханс Акерман от Германия. Сега неговите секунди за двойния скок е спирал маха. Красиво изпълнение. Няма германец в журито. Аплодисменти! Аплодисменти за Ханс Акерман. Не знам на стагата за между двете войни. Кой беше брата на Люк Скайлокър?